Един имот, който не се купува заради блясък или показност. Купува се заради спокойствие, квадратура и парцел. Преди 2 години ви показах къща на мои близки в Ориндж Каунти. Градчето се нарича Силварадо. Вижте защо това има значение. Силварадо е район в Ориндж Каунти, който е силно природно ориентиран и коренно различен от градските и крайбрежните зони като Ирвайн или Лагуна Бич. Цената на имота е около 2,6 милиона долара и ако ви се струва висока, то всъщност е точно обратното. Ето защо. Когато хората чуят Силварадо, си представят малко градче в каньон, отдалечено от диво и далеч от всякаква идея за лукс. Истината е, че има квартали, за които хората просто не знаят, че съществуват. Тук парцелите са големи, за разлика от по-скъпите места в Ориндж Каунти. И ако в това кварталче къщите стигат 3 милиона, то в следващото комюнити на една минута разстояние цените могат да станат двойни. Жилищната площ на този имот е близо 400 квадратни метра, реално голяма къща по стандартите на Южна Калифорния. Парцелата е около декар, което дава осезаемо пространство около къщата и е далеч от градската плътност. Разпределението включва 5 спални и 3,5 бани и тук идва най-важното. Най-силният актив не е самата къща, а локацията. Силварадо предлага тих, зелен и отворен контекст много по-близо до планините, хълмовете и природата, отколкото до трафик, шум и градска динамика. И точно заради близостта до планините Силварадо не е за всеки. Но за хората, които го разбират, той определено е предимство.